Здравейте, здравейте на всички! Аз съм Руми Каменова. Днес ще ви дам една рецепта за здрави кости. Всички знаете, че медът е много полезен. Значи трябва ви метод акация обаче 200 грама. 40 грама тиквени семки, 50 грама стафиди и 10 грама желатин. Смилат се и се взима всяка сутрин по една чайна лъжичка на гладно. Заедно може да добавяте и да взимате магнезиев глицинат. Той знаете, че помага при стрес, за памет и умора, за мускулите за отпускане, за лечение при синдрома на хроничната умора. Също така, както при мъжете, така и при жените. Дневната доза може да варира. За мъжете малко по-високо, до 300 мг, докато при жените 250. Така че, благодаря ви, хубав и приятен ден от мен, Руми.